този чипс на Ръфълс сме наравно. Сега следващото е горе-долу като Bueno, да. Kinder май. Да. Окей, готова ли си? И трябва, който успее първи да го изяде цялото. Нищо. Ама ще го ядеш бавно. Не ще ядем колко... Абе, това е Добре. предизвикателство. Вау! Нейното е... Защото е на 2 и става по-бързо, да. Май трябваше я да го направя. Пак не ял. Да. 2 наравно. Да. Нека дядо говори, че аз искам да се го ям. Така. Сега сме 2. Да. 3. Аз. След малко ще продължим. Това ще предизвикателство, защото тук имаха технически проблеми. Чашата. Вижте чашата. Канелата ни беше много добра идея. Дарам отново. Не го правете. Опасно е много. Марашмелсите също завършиха до кука. Скоро ще правим с... Кой е това? С круасани. Да. Ето е. Закриваш камерата. Мандрики. Извинете. Ще видим скоро. Малко тук е трудно да снимаме, защото трябваше да донесам таблетата и но го забравих вкъщи, нямаше батерия. И снимаме с моя телефон с една ръка. И е малко трудно да се справим. Що не си взе селфи пред ката? Ти нали имаше? Нямам. Така ли? И... Трябваше да ни бъде малко чисто. Беше Да. чудо, имаше канела, чипс и сега имах малко шоколад, обаче го махнах. Това ни остана, това е последното предизвикателство. Круасани. Да. Не го бъркайте с мен. Да. Защото много гадна сега направиха днеска. Сигурно я знаете, половината канелата пада на земята. Да пада. Ще хвърлим после. Да. Тук малко букук стана около нас, дай да покажем. Да. Дай да покажем. Чакай. Ние сме най-добри приятелки. Сестри, почти. Да, почти като сестри сме. Всеки ден сме заедно. Понякога се закараме, но Да, обаче нормално. пак сме си заедно. Тя се казва Кайра. Ани. Аз Ани. Не съм от тук. Принцип. Да, по принцип сме така, но съжаляваме, че много хубаво не се вижда, защото и слънце има днеска. И малко е трудно. Гадното слънце, което ме изпържим, тя ме захапа днеска много яко. Може да пусне клипа, обаче не ми се вярва, защото е зъл гений. Да, аз бях снимала още едно Имам клипче, но... Виждате ли това червеното тук? Това е от нея. Не се вижда. Вижда се червеното, виж бе. Добре. Не са така, че те с нея хапи много ужасно. Ма аз така извих ръката, че още... Дай че о, лебелика, че още стои. Виж. Да. Аз мога да извивам ръце, така че... И съжаляваме, че много не се вижда добре. Абсолютно. И малко трудно с един телефон. Да, аз трябваше да има сетпечка, ама някой няма. Няма. И аз нямам. И... Кога се спи водата? Няма нищо. И ние Покажи какво състояние е твоята чаша. Да, има канела, ето. И моята имаше маса измих. Не, ще го върнеш пак. Тя вече повърна един път. Да. Аз съм свикнала. Това ми е четвърто. Ние решихме да снимаме като по части, защото... Трябваше да правим сол, лет, ще го правим другия път, защото нямаме сол. И лета нямахме бъде да си купим, защото мен ми спряха джомите. Не ми ги спряха, половината ги похарчих, в принцип. Не, аз още свърших. Свърши ли? Да, не. И ние сме... За този клип го снимаме по части, защото май е по-добре. Защото става бъркотия. Да, и трябва да почистим малко тук. Даже още не сме почистили много. Ние като свършиме пак с предизвикателството, пак ще ви кажем кой е печели. Да, тук е пълно с букуци, маршмелоуси. Да, и малко ще почистиме. Синя, как се казваш това на български? Кое? Синемана. Синемана? Канела. Канела. И така, ние тук сме. Ние тук сме голямо чудо. Чудо. Бета чудо. Абе, не се виждам, бе, отряза ми главата. Не, ето, това показвам. Круасаните. Да, научих как да го казва правилно, защото не искаме пак да се изгабаркат с нея, нали, моето момиче? Добре, покажи круасаните. Ето, това се по-точно пише кифли. Не ми изкривай лицето! Кифли. Да, кифа чар с шоколад. Чар. Обичам шоколад. Всеки обича шоколад. Да. Ние се обичаме много като. Сестри. Да. Аз
скоро наближава рождения и ден. 18 януари 2002. Да, наближава и аз съм ми подготвила подарък. И не иска да ми каза какъв е с най-голямата си злоба. Не, няма да го кажа. Покажи. Не иска да ми каза какъв е. Не знам дали си това колко е гадно. Нали трябва да е изненада, бе? Да, аз не обичам изненади. Накрая може да каже нещо лошо. Добре, увлечохме се, говорим много, да продължим с предизвикателството ни. Последното Отвори ни. тя хлеб. Не ми хлеба лице. Ето тя, Да, я ще Кайра, предпочитам Кай. Кай се отвори Кифлите. кифличките. Добре. Представя. Ако се разпет, не съм виновна аз. Добре, пак ще е нещо твърдо. Пак ще се опитаме да си натъпчем устата като прасета. Взема една. Ами няма толкова бързане. Да, няма да пръснем. Няма да се тъпчем просто. Да, няма да Взимаме, аз взимам едно. Тя Аз едно. взимам едно. И ще ги ядем малко. Си взе по-малкото. Няма да Винаги аз съм с големите неща, не А, е честно. Този път решихме да не точно да се заедаме, Да, не защото се са много. тъпчем като прасета, защото Защото тя са много и е достинка. няма как да ги набутаме Да. много бързо в устата. И затова малко ще го спреме видеото. Да знаете, не са сърдените. Първи рунд сме... мама. Първи рунд сме еднакви. Тя, не, Да. чакай. Ти още не си го взяла, значи първи рунд ще аз. Взях го. Сега да цели, взимаме. Аз си взема. Дай ми ти мене. Почваме втори рунд. Ще ви кажем резултата по-късно. Да, защото много трудно Да. да ядем. Много бавно. Кавички. Чао, ще се видим Чао. след втория рунд. Втори рунд приключи. Тя спечели. А даже още не съм го взяла. Да. Ето го победителя на втори рунд. Едно. Да. Аз съм победителя на втори рунд, тя е Първи. първия. Браво Беше на ще го нас. взема. Нека мене. Сега, Трети остава ни рунд. третия рунд. Рунд. Да. Трети и последен рунд. Да. А това да го съцем цялото. Трети рунд започва. Малко трудно. Да, много посухо продължно. Ето, аз съм почти на финал. Тя още. Не си печелила. За сега сме равно. Хей хора, ние Равни сме сме. равни сме и на последния рунд. Да. Така че, съжаление, сме Равни. добър екип. Да. Да. Сега трябва да почистиме. Да, много е. Да покажем какво ще Да. го направихме. Покажи се малко. Ето. Покажи. Ето и ние сме тук. Вижте каква Не се прокачка. вижда. Ето, това е на пода. Това цялото е от мене. Да. Всичко тук. Ей, това е къде от тук. мене. И отзаде. Да. Ей, тази отзаде Включително- ги... Ей, тази тук отзаде ги шибна и паднаха, така че половината върху тя е нейна. Да, ама и ти ще помагаш. Да, ще помагам. Така че хора, Не се виждам твоята глава, много ти... Да, ма шутира в брадата. Не ма шутира. Шутира, ма. и така че хора, трябва сега Малко нагоре не се виждам. трябва сега да чистиме. Така че чао. Дигни малко нагоре. Да, не така. стига. Ха, споко. Чао.